ще стане. Тъй, да кажем на зрителите, ще сменяме спрачната течност на Сузукито. До сега не съм сменял, аз затова малко гледам като... Умаре. Пълна си оценка. Така. Но ние всички вкъщи карам. Аз Сузукито съм на Хондата. Мисъл Хондата приятели. Аз взех една Хонда, че... Тя е една жена, аз пак съм не взема, но тя е една жена. И цялото ли трябва да са? Даже по-скоро два на тези мани. А пък бандите е на баща. Значи цяло поколение всичките. Да. Аз пак нямам в рода, ако ще те карат. Всичките караме. Да. Всичките караме. Те. В нашия род тръгната вкъщи. Нямам брат и сестра, батко ми е във Варна, където е на майка братовчето от Банкара. Имам още един братовчет, който е в София смисъл, от тук е сиране. И той... Те, тук нещо да барам ли горе друго? Даже не знам на какво. Една права отверка, дай. Аз е искам нещо се да го затръпай тези ми такова. Това е хвърто, че не ще права отверчица, да. Само ликичко е те. Много липен. Тъпо пак излезе. Да. Ще умахаме на процелата. Да. Нека да начисто го сложи, после ще го забърши. Що тя като го погледна даже стои чисто, не стои толкова смръсно? Леко е потъмнява. Единствено. Слагам така малко, хубаво да може да... То слагам, че го ползваме. Всичко направо го ползваме, твърде ми. И се издъпваш. Вчера ходяхме там на едно приятел, че той на клатки беше сменял. То няма нищо особено. Обаче не беше сменял антипресивка. Че за повечето работи, я ти кажа, не гледам да не експериментирам. Значи всичко се прави. Колови на предницата съм правил три пъти вече. Вирига съм сменял така та страничата, която е. Да. Седните му глава творя всичко, всичко, което мога да се направя, съм човек се го прави. Единствено двигател, значи момче ми казва, той е разбирал мотори. Отварява двигател, казва ти какъв по-трудните неща може да ги правиш, пък ти може да се даваш му пара на къврията, да сме към ние, там зацепване на нас. Ами да, ама пък, ей, примерно сега като се смерях на клатките миналата година, нали, излезна така, че трябва да, мисъл, да сменя и вътре гумички, гумички, не знам сега. На апаратите? На апаратите. Ой, с консумативите, и те са пръскат. Ти ще да ти кажа, не мога да го бъда по-хубаво. Пък не се бърши с парцала вътре, защото... Те, това е важно. Това, да, това е важно. Това е важно. То гледам, че има някакви бокуци лики. Виж сега тя. Няма как да го надам малко и те. Не мога да бъда работа. Трябва ще ги накажа. Да, добро малко. Даже гледам други тези американските мотовлогъри, изобщо без казанчи са. Направо са с тези пръчките. Не знам дали си ги виждал. Не. Ти има вече или пръчес? Те. С пръчки, да. Шминат новите мотори масово, шминат с електрически спирачки. Правилно или по-ефтино. Или да не можем да бараме вече. Защото
Не сме вече само ние, където си го обслужваме в къща на домашния слава. И навънка замаха да си го обслужват сами. Се по-малко карат на майстъри. Лепе, те ще го обслужваме. То отдолу иначе се отваря ли са нещо? В смисъл, дърво ли са отрез или не? Защото да знам какво се прави. Като издърпаш хубаво, не издърпаш. Като издърпаш хубаво отгоре от казана, наливаш нова. Ама имам предвид, долу не си го такова. Не. Ясно, добре. Наливаш новата течност, за да няма опасност да вземе въздух, примерно, ако натиснеш, нали? Наливаш, напомпваш я леко и отвърташ. И я затягаш. Почваш вече да помпиш, отвърташ, тя тръгва, затягаш и пак. Ясно. Сега ще видиш как. Сега ще го как става работа. Да. Но преди да отвориш, преди да стиснеш спирачката, задължително наливаш горе, за да няма, за да не вземе въздух. Наливай го тук до максимума където има. Червена течност. Беше червена, човек. Каква пища с червена течност? Аз забършвам това на послание. Още на мусова? Не, добре е. Добре. И червена, да, че пак червена, ми не знам, червена, аз не съм виждал така. Между другото, като помпим, те бяха на прембо апарати на това Сузуки, като помпим супер бавно излизаха тия бутала. Супер бавно, значи казвам, че съм помпал 2 минути, докато ги изкарам бутала. Като ги сложих вече на място. Да не говорим, че нали, ако трябва да ги раздвижиш, нали, да ги прибереш, да ги такова, да ги почистиш, пак да ги прибереш, пак да ги изкараш, да мой, нали, да ги раздвижиш хубаво да ги такова, то някак да стане. Аз видях снимката на този синото Сузуки. Синото Сузуки, това е L2, да, хиляда. Да. Послучка ли? Да. Добре. Дай сега тук. Така. Е, това е хубаво. Държ го е така само долу. Но вътре направо го вкара. Виж какво правим. Напомпваш е така. Ага. И тогава отвърш. И тогава отвърш. Защото първия път е много стегнато. Обаче това ключе ти превърта. Да. Предния път може би ги затегнал отдал. Не, ще превърти така. Стягаме мъжката. Не. Те не, то е още по-лошо. Те дават известни отклонения. Те са... Те... 7 ли казах? 8? 8 трябва. Ти колко? Е, 8. Нито и 7 половина. Не, те са някакви на четвъртинки. Това ще е. Е, не, в мини. Това само ми дай кава капали. Хубаво това ще пупа. Но му служа ли парцел на всякъде? Тук не мисля, че ще е такова. Не, е тъс боя, тук е тъс боя. Опа, е тъс боя ти много рискува, когато капне. По рамата, е, тя, ако е боятисвана с нещо, събаря веднага. Добре. Така. Ще става четвърно. Това ключе
Е, много опасно, знаеш. Има едни на аптеки, ти ги продаваха едно време. Не взимали за аквариумите, по-меки такива. Като не е ли от система? От система е, да. Защото знам, че от... Така. Напомпваш е пулът. Горе всичко е наред. И... Пускаш балата. Прибира горе, затягаш долу и пак. А, ясно, че го помпиш постоянно горе. Докато се стане твърдо. Да. Затягаш, тук никога не пускаш, когато долу е отворено. Защото веднага връща и поема въздуха долу. По принцип ще го изкара, защото е долу най-долната точка. Значи лекичко, е така, хоп, да може плавно да цели. Ясно. И сега ще видиш мътилката, която ти е тук. Аз на моя мотор затягам всичко на килограм, колкото го дава в сервизната книжка. Разбираш ли? Имам такива ключове, динамометрични. Дали, мави се, то не... А, не връща. Не, то си връща, защото е дебела шлагата, иначе там не. Просто се стича по ниското изредване. И чакаш малко. Ага, ясно. Затягам го. Обезвъздушаваш първо десния апарат и после левия. Това е явно после основния. От този нали после учава други. Някой казва, че на най-далечния. Ама... Долу-горе около 60 грама взема предната стена. 60-70 на едно. Дадим сега малко горе. Слагам пак на максимума. Защото нали мъкнете като спреда такова, тя ще се проръчи направо тръгва. Тръгва светло така. Тя ти каже леко полека вече зима да... Изгледа се по-избистрява. Изгледа се по-избистрява. Сега не е голяма философия, но трябва да ги знаеш нещата. Та един път като ти го покажат... На другия мотор ще ми бъде много интересно, кога течно ще изкара там направо е... Ние пивминиери пана човек, сигурно поне 7-8 години. Последен път. Край. Да. Чувства вече. Така. Сега. Какво правим? Причупваш го долу. Хубаво го причупвам. Пускам го и така да се стече. Просто се стече. Да, нека такова, ако го отвориш, ще улиш на сега. И да не опръскай тези лекички, да не бъдеш да се отгадя. Те не чекат не една капка, но... Не, то няма тогава. Да, не. Не е нещо. Това е леко се притягна. Значи, виждаш... Виж, и те не пуска. Разбираш? Да, да. И те не пуска. Има някои хора... Тягат, защо, не знам. Край. Пътята. Да не е много, защото пък, ако се заговари, то и нещо, после ще стане направо. Минеш апарат. Да. Не знам как се... Че няма, такова няма ли бе? Няма ли как... Ще я намериш, обаче как ще я развиш, да я махнеш? Просто не знам. Те. Ще
трябва да я скоше я хващаш да я развиваш някакъв курс, дето много здраво ти те, иначе пак ай, ще свалиш апарата, правил с някакви клещи такива на принципа на френския. Трябва нещо това, че няма да. Тъй, горе да взема надоле или първо да изчакам още малко? Всеки сам. Ти най-вероятно не си, ти не си попал до сега по тази неща. Аз нищо не съм. Те си като смала. Нищо не съм. Само лекичко я дръпни спирачката. Съм леко. Трябва не по-малко. Не ти казвам, само единствено на котки съм сменил. На два месеца един път е хубаво да ги чистиш апаратите. По принцип. Има една адрес специална. Имаш такава за спирачки? Не. Ще ви разгребяваш си. И това на котките си сваляш тук от тия болтови. Тия болтови ги развиваш преди да снимеш апаратите. Штрак-штрак. Отвърташ, махаш, сваляш на кътките, нали, като развиеш болтовите, почистваш си хубаво с обезмъсител. Mm-hmm. Не е необходимо да взимаш брейк клинър, брейк клинъра. Аз имам между другото. Да, ами той като напръскаш, после като ти съдни, той се изпарява много бързо. Mm-hmm. Ето и всичкото е с чернилка, всичката полепва по него. Разбираш? Да. Докато обезмъсителя, пръскаш, търкаш на всяка една сърчетка да зави, изплакваш си го перфектно, примерно на апарата с вода и си готов. С мебли. А пък брейк клинъра е окей, събаря, обаче той много бързо изсъхва, да си заблязал. И да, в момента, да, в който изсъхне, ти няма как да толкова бързо да забършиш. Няма как да, да, да. И винаги остава малко. И после малко, пак с, да, безмъстителя работиш, като за какъв е смисъл да работиш с два препарата, как можеш само с... Реално, да. Взимаш си една грев, така де ти казвам, мажеш си и тия лорчета тук, мажеш на кватката, където примерно я виждаш, че се движи по каналите и по лорчетата, слагаш и ще усетиш, ако не... ти сега, щомто не ти е мазна, ще усетиш колко по-бързо се връщат самите на това. Там мръсна излезе. Даже знаеш ли, че дават на 4 години да смееш и смееш ти мърхвичи? Не. Много добре. Ще се убедим, че никой не го прави. Някакво направят газария да се вземе спортни мърхвичи. Аз не ги казвам. Що? Са толкова хубави, че може и на пътя да те предадат. Те. Да. Снатките им, където... Примерно се свързва то с обаче другия пара. Обаче нещо, което подбъзва. Подбъзва ли? Да. Ама няма балончета, няма ти го нещо. Не, само... добре е, да. Добре е, такова. Знаеш, тук съм гледал на други клипове за такова... От майстори знам, казват, че няма много е трудно да се обезвъздуши на 100% спирачна система на мотор. Първо се чиста даже вече. Само бъде. Спаш кава? Да. Значи съхнете. Да. Тук и после скуда го изчиста апарата. Кое? Или викаш някой да го чиста.
Кое? Имам предвид да го мия или да го такувам ли? Дето подлизва да, в него, да. Малко безмастя го напръскаш, малко да е готово. И си готов. Да, много. Знаеш, че задните котки аз не съм ги сменял, защото не бяха за смена. Аз много рядко ползвам предна спирачка. Най-обичам задната, пък и почти не ползвам спирачки. Защото има много, много хубав такова engine brake, както го наричат. Mm-hmm. Само свалям предавки или възможността ми е добре. Между другото, моят мотор дадах компютър на снайпера. Направи ми градусите да включват на 95. Ага. При тебе не знам на колко е. Стандарт на 90. На 90 не включва перка. Не, на 100. При мен беше на 105. На 100, на 100 е при мен. На 95 включва сега, 96 стига, нагоре не отива. И това, и направи ми го да не ми изключват дюзите. В смисъл такъв, като върнеш гъста и дюзите ти угасват веднага, спират да пръскат гориво. Сега не спират, просто пръскат, но по-малко. И като му дадеш пак газ, го няма точно няма в момента на палението, да. Което веднага се получава. Добре, те разход нямаш ли повече? На 100 км са го засекли. При абсолютно всички мотори, които са правени, нали? Смесено, някои не са променени, някои са променят таван 400 грама. А, то нещо е. Да, нещо е. Сега, дай да го пробвай ти с... Това ще го развием. То не знам за това, дали ще стигам там. Ще пробваме. Ще стигнем. Тъй, приятели, да обясним. За капитицата... Ти колко е? О, да, чакай, аз развивах, чакай. Аз развивах това. Ко беше? 8. 9. 8. На капетицата отзад има две пробки. Затова... Само лепо с спирачката на клея въздух от това. Затова отвиваме и другата пробка. И защото има пробка, значи има течност там. Дали за обезвъздушаване, дали за смяна на течността, трябва да се прекарам там. Така, патриотово. Натиснал съм да може. Готов си. Да. Така, стягам, чакай не го спам. Добре. Защото... Давай. Готов си? Да, готов съм. Така, оп. Давай. Младше виж иззад бая бокуца. Тъй. Давай. Напускам. Да. Тъй. Тъй, чекай се. Давай. Готово. Ай, може път. Напускам. Да. Е? Ясно. Добре. Така, приятели, както видяхте, сменихме спирачната течност. Не знам дали се вижда. Вече е чистичка. И отзад, и отпред. Благодаря много на Станимир, че ми помогна, защото до сега не бях сменял спирачна течност. И сега е време да смена спирачната течност на малката Aprilia. Но няма да е днес, ще бъде някой друг ден, когато имам възможност и време. Надявам се този клип да ви е бил полезен. Не е кой знае каква голяма философия, но все пак, нали, трябва да се внимава, за да не стане някоя грешка.
Ако ви е харесал този клип, знаете, ударете по едно лайкче. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили. И може да ударите камбанката, за да знаете и да ви излиза всеки път известие, когато качвам нов клип. Това е от мен за днес. Чао и до нови срещи!